Уважаеми съграждани, жители и гости на община Шумен, с настъпването на светлите коледни и новогодишни празници е време да спрем за миг и да си помислим за всичко, което ни вдъхновява и ни дава сила. За хората до нас, за изминалата година и за надеждата, която ни води напред. Празниците са време за топлина и споделени моменти с тези, които ценим. Те ни напомнят, че вниманието и подкрепата един към друг са най-важните дарове, които можем да дадем и да получим. Нека Коледа озари дните ни с любов, а новата 2026 година ни донесе моменти на радост, удовлетворение и истинска топлина в ежедневието, напомняйки ни, че доброто винаги намира своя път. Пожелавам на всички здраве, мир и благополучие, смелост да следвате мечтите си и сили да осъществявате целите си. Весела Коледа и щастлива нова 2026 година!